Здравейте хора, аз съм Demon Sky и сега ще направя една нова поредица на Minecraft Pocket Edition. То не че съм пускал на Minecraft Pocket Edition, но разбирате ме. 0, Шава Lucky Block. Сега ще кажете, но Sky или Demon или BBB, но това са едни обикновени такива. Не, ето, доказах ви. Това е от блок Launcher. Играя сега с него. Сега. Да. Добре. Там са всички. Тук не може да ми се дига лъка, така че. О, супер. Компас. И това може, ако нямате очи от тенда, да намерите това. Ето, вървя. И където почва да полудява, както така. Като се на едно място и постоянно се върти, без вие да се движите. Тогава, значи, сте близо до ендър. Тук ми показва колко време ми остава. Да, малко е. И сега почвам. Добре, това е добро. Може да си направя даймонд меч. Не. Видяхте как умрях. И ме спална някъде на... Те ми букнаха спаунпойнта. И да им се не види. Добре хора. Няма да включвам. Няма да губя от клипа. Просто ще направя голдблоковете. Просто голдблоковете са... Ще взема 14 блока. И една даймонд кирка също. Ето. И готово. Няма да ходя никъде, няма нищо да правя, просто ще поставя набързо лъки блоковете. Загубихме доста лъки блокове, но спокойно. Той те бяха горе за 14. И като съм в блок Launcher, мога да минавам през предмети, но за сметка на това, трябва да съм и до главата. Но за сметка на това, така мога да се убия. И губя сърца, но е хубава сила. И не става още един лъки блок. И ще започнем от този. Малко ще се отдалеча. Добре. Меч. Това е добро. Вау. Това беше яко. Особено като не ме е запалил. Да. Добре. Так. Още един меч. Никога не ги изхвърляте. Бавно се. Бързо се изхвърлят. Добре. What? Не. Само панталона. Искам само панталона. Панталона. Искам само панталона, защото панталон нямам. И каска, но сега нямаше. Забравих да се отдалеча. Майко, каква грешка ще има. Бъгна се. Лъкиблока се бъгна. И се превърна в голдблок. Но нищо. Добре. Сега мога да си направя Diamond Sword. Добре. Същото. Абе, няма да ги хвърлям, защото не се знае. Жалко, че не са леки като дърс блокчета. Това е гадното. На това е мотно. Да. Не. Ой, майко, гонят ме.
Извинете, но това ме изплаши и не искам пак да си загубите неща. Махнаха ли се? Даже на някои дропове са останали тук. Не са гръмнали нито един лъки блок. Гръмнали са един, ама нищо. Тази дупка ще оправя после. Първо да довърша клипа. Казах първо да довърша клипа. Добре. Спокойно, още малко ще поиграем и с един друг мод. Още един свърд. И за какво ми ги давате тия свърдове? Добре. Още един меч. Да ви си не види. От това нищо. Наверно, гръм се загубил от експлозията на нищо. Добре, ще взима още голд блокове. И после другия мод. И този път ще вземем пак 14. И те са последните. И после ще разгледаме Ender Pearl мода. Знаете, че на Minecraft Pocket Edition няма Ender Pearl. Чак в 0.18 ще има Ender Pearl, но не ми се чакаш. И използвах блоквача. Добре, още мечове. Това е хубаво. Още такива. Това е гадно вече. Добре, това вече не е гадно. Защото ми дръпна 5 айрона. Ето това! Ето това е гадно. Това трябва да ги чупиш и чекайте. Не. Да имах спонж. Трябва по-бързо да се измъкна. Написвал съм по-бърз regeneration, но имам 2 секунди. Добре. Първото, което ни се падна от това, беше лъв. Да не е пак. Това беше. Добре, с хубаво ще снес много запуша, но... Моркови! Храна! Добре, зеги. Сега къде са ми блоковете? Имам блокове. Това ще го запуша. Добре. Това е последният от това. Ми дропна супичка. Пак храна. Пак е нещо. Това нищо. Пак нищо. Сигурно защото. Не, пак същото. Спокойно, копая. Стигна повече половината по-бързо този път. Копая. Не позволява да копая по-бързо. Защо не ми дропна златни ябълки и легендарки? Това е лъки блок. Път това ще ми дропва. Ама от тия неща ми умръзна. Добре, източник на обсидиан, ама толкова... Супер има по-хубав меч. Този път успях да се измъкна. Този път успях да се измъкна. Още такова. Още храна. Брага. И последното.
зомбите, но... Значи, два бях хванат, този го бъгнах и излязох. За следващия... Че трябва да мина на такова. То не, че не може да ги чупа и така. Добре. Айо Фендър. И Ендър първо. Той работи. Той работи горе-долу. Ето снежна топка. Това е просто снежна топка. Но като я хвърлиш, те телепортира. Айо Фендъра търси Ендър. Ето. Но някои минават пред неща, други не. Това е хубаво да го знаете. И когато тя започне да потъва надолу, значи той е под вас. И да ви кажа нещо. Като ви се отвори този... Извинете. И да ви кажа нещо. Като ви се отвори този портал. Ето, сега ще го направя, за да видите. Мисля, че бяха така. Не. Да. Е така. Това не е портал. Това са трансформирани слайм блокове. И ако влезете, блок лаучера ще ви крашне. Така че ви предупреждавам, не го правете. И ако чупите някой от това, то не се махне, това е гадно. И очите... Тихо. Добре, хора, продължаваме. Като не гледате, ако това е запалено и пуснете на Фендър, той като стане вече, той ще влиза и отива. И като пуснете друг Фендър, като сте махнали портала, е така, той ви показва какво има там. Показва ми сега, но сега не мога да ви го покажа, защото порталът нещо на страна. Това трябваше да влезе и да се унищожи като лава. Така че съжалявам. Другия път ще разглеждаме мода Elemental Sword. Това се състои от един свърд, но много полезен. И сега ще се пробвам да се телепортна вътре. Ето. Не. Пак. Не. И ето видяхте. И сега, ако метна няколко, метна. What? Къде отидох? What? What? Добре, какво стана? Пибе! Та Ендър Перо ме пренесе в Енда и ме върна. Где? Дърти пак не мога да изляза. Видяхте ли силата на ендърпелите? За това мятайте. Най-много две, но на различни раз. What? Как? Кака? Къде ме излязо извън руда, сигурно. Ето.
Добре, хора, това за този епизод. Благодаря ви, че гледахте и чао!